Знаеш ли какво е професионален препоръчител и как тази професия може да бъде твоята възможност за изграждането на така бленувания пасивен доход? Днес ще ти разкажа за професионалната препоръчителска мрежа, която компанията Inclusive Club създава и как това може да бъде твоята възможност за изграждането на пасивен доход. Когато сме препоръчали на наш познат даден ресторант, от който сме доволни, или филм, който ни е харесал, нито от ресторанта, нито от киното някой се е свързал с нас, за да ни даде пари за това, че сме им довели клиент. В сферата на недвижимите имоти това обаче е възможно. Всеки от нас се е сблъсквал или му предстои да се сблъска с покупка или продажба на имот, или с ипотечен кредит и работа с банките. Не знам за вас, но моят опит с брокерите и банките не е особено приятен. Повечето се опитват да те измамят, а и накрая на всичкото отгоре искат огромни комисионни, които не знаеш защо точно плащаш. За да разрешим този проблем, в Inclusive Club направихме следното. Сключихме договор с най-добрите доказали се брокери и кредитни консултанти в бранша, които да работят за нашите клиенти, близки и познати. Най-просто казано, ние с нашите препоръки ще им осигуряваме работа, а те ще ни плащат комисионно за това, като разбира се ни гарантират, че нашите клиенти ще бъдат обслужени по най-добрия начин, а ние ще ги държим отговорни за това. Ако казаното до тук те е заинтригувало, следва най-добрата част. Не се изисква никаква експертиза и почти никакво време. За по-подробна информация може да се свържеш директно с мен. Ще се радвам да отговоря на абсолютно всички въпроси, които имаш, а данни за контакт ще намериш в описанието.